Какво ста хора? Аз съм Бой 112 и днес ще се чатим с кучето. Името ни ние се казваме. Лики. И Лики, занясаш ли се, нали така? Също. Какво имаш предвид? Лики се обърках за какво говоря. Ей, куче. Ще рано. Кучето започва да си гони опашката. Кучето не е гладно днес. Искаш. Не, мерси. Апитния. Кучето се вкисна. Може ти вода. Вида. Воа. Ми, какво ти кажа? Какво ти става? Кучето лепва на Лики една мокра кучешка целувка. Мевси. Кучето се прибира в колибката си и си пуска климатика. Кучето застава пред Лики и започва да чака треперливо. И така, хора, това беше от мен за днес или пък за този час. Виждаме и ще се видим, когато се видим.